Как да разпознаем потенциала в себе си? Това, което сме силни, което ни прави истински удовлетворени. Може би, когато спрем да мислим, че ние сме отделени. Отделени от света, отделени от другите, отделени от околната среда. Защото още от малки са ни учили, че всичко трябва да върви на отделни сфери, в отделни кутии, в отделни места. И така ние сме се научили да се отделяме непрекъснато, дори от собствените си мисли, от собствените си действия. Да пренебрегваме. Казваме, това няма нищо общо с мене, не ме засяга, не е мое. А какво би станало, ако послушаме мъдрите хора, които като нашите предци, баби, дядовци, нашите близки, които дори не са били учени, а много добре са разбирали връзката между всичко, което е. Между нашите думи, действия, между хората. И дори това, когато нещо се случи, което не харесва, моята баба на чупрене казваше, каквото какво е. Тя беше готова да го приеме, дори да не й харесва. И знае, че когато разреши проблем на някой друг човек, и нейният проблем бива разрешен. Заедно отиваха да съдят, да копаят, да си помагат. И главната мъдрост е всъщност да отдадем, когато нещо ни мъчи и когато не знаем какво е най-доброто решение за нас. По-добре да помогнем някой друг да разреши своя проблем. И тогава автоматично ние се освобождаваме. Именно това освобождение води до една нова енергия, която може да сътвори един нов свят. Не само за нас, но и за хората, на които помагаме. Благодаря ви. Специален поздрав за всички отворени хора, които са готови да намерят силата и потенциала в себе си, за да бъдем заедно, за да бъдем обединени. Когато помогнеш на много хора, постигна това, което те желаят. Успех, умения, начин да говоря. Ще имаш всичко, за което ти мечтаеш. Когато помогнеш на много хора, постигна това, което те желаят. Успех, умения, начин да говоря. Ще имаш всичко, за което ти мечтаеш. Да помогнеш, да помогнем, да помогнеш, да